Почни запис. Здравейте, хора! Сега си чудите защо съм на този компютър. Говори. Защото Калуян ми използва моят лаптоп! И сега ще поиграем Roblox, защото... Защо, Наско? Защо отново? Защото това е за видеото. Добре. Сега ще му играя на неговия герой, защото той е в Roblox и защото Наско ми дай, защото е много хубав приятел. Какъв е той, бе? Защо губе в нашите приятели? Защото това е Васко, бе. И аре ще направим някакъв сървър, където да си играем сами, нали? Да. Да играем сам. Само да кажа една дума на нас. Ще играем Bear is Prison Escape. Не! Еми, един път направих. Човек. Просто. Нека в сървър ще пусна. Да. На какво да пусна? Лесно или трудно? Което избереш. Лесно. Че малко. Сигурно се чудите защо Наско малко прилича на Манго 42 реал. Не знам, той така реши. Но си тури едно нещо, за това не можем да кажем точно. Ой, хора, да ви кажа, включих си лаптопа, защото батерията още малко ли ще ми умре. Така че, да играем! Ти как го правиш? Настройките. Не, това как да мърдаш. Това ли? Да. С този бутон задържам. Добре. Ти винаги се чудиш защо, нали? Да, защото винаги всички го правят и аз. Ако искаш да получиш този ганчен ключ, без да го вземаш оттам, виж сега. Наско имам, знам. Тук аз взимам ето това нещо, защото това ми е по-удобно. Ама добре, това няма как да щупиш това. Има! Така, продължаваме, хора, продължаваме. Чай малко. Забравил се да включиш. Това е много по-добре, така. И дори с това можеш да хупваш по-добре. Казва се Shift Lock. Shift Lock? Не ми трябва. Да. Опитай се. Да. И това става просто. Натискай бутона. В трудното е много по-бърз. И хора да ви кажа, трудното съм го играл и да ви кажа, много е трудно. И аз дори винаги съм падал и аз просто се нервам маничко. На тези... Наско успях да правя това, където хода бързо. Добре. Не, ще отидеш в миризивата туалетна. Чао, изчупи Ти отвори така лампа. Правилната туалетна. Какво така? Калуяне, от кое копче натискаш, за да направиш това на Shift Lock? Добре, отивам в това на Roblox Settings и трябва да е включено. Да, знам, че това си... И после Shift. Това копче. Shift. Да. Добре. И така с цяло ми е по-лесно. Продължаваме и не знам какво...
ще бъде следващото. Ще бъде лайно. Но после, Но после, аз ще се опитам да играя, но ако успея да играя, ще видим какво ще следва. Но май добре, че направиха екрана да се клати, защото старото не се клатеше. Не. Това е ново. всъщност не е вярно, старото се плати това. Оми, то тогава ще трябва да се инсталирам стара версия на... Не, Наско, има едно клипче, където има стара версия. Добре. То всеки е... Чекай малко. Какво? Няма да питам, добре. То това изглежда много страшно много. А то да не стъпва в пясък или в сняг. Като така звучи. Ама и то, този да била... Казва се Бари. Да, на Бари но изобщо не се вижда. В старата версия ми харесваше повече. Нищо. Ама тази версия се апгрейдна. Не, тази версия е много по-трудна и много по-странна и много по-много. Преди беше там. Или нещо се... Не, преди скоковете бяха малко по-труднички, май. Не така е новото, както пиеш. Преди беше отваряш коя така си пиеш нормално. Да. Следно пиеш блок с кола. Да. Блок си колата, просто е така си изправяш ръката и блок си колата ти е... Стига си го ригал, не е възпитано. Извини се, скин. Ари сега. На това отвратително място, където трябва да си взема стелба. Гледай ми краката, колко са смешни. Да. Само е тук, отгоре тялото ти не мърда. Единствено аз така ходя, но... Добре. Не. Много, стига се гличва. Човече... Искаш ли аз да пробвам? Нет. Ще пробвам без Shift Lock. Така. Shift. Продължаваме, хора. Не. Хора, продължаваме. За малко щяхме да паднем. Той Калуян може да говори. Не ми се говори. Наско, това ще е на твоя канал, от сега ти казвам. Какво? Това ще е на твоя канал. В смисъл? Еми ти говориш повече от мен, така че е ясно, че ще го поснем на твоя канал в YouTube. Ама и няма ли и на твоят? Ти твърде много говориш, ще помисля за... Аре, ще го посне и на моето, не знам. Ами Калуян, аз не съм сигурен, че можем на моят канал. Защото един път на дядо профилът каза, че ще се изтрие след 30 дни и тогава трябваше да му сложат нов. Така че каналът ми... Не. Така че каналът ми no longer работи. Не се казва no longer и казва се повече не работи, Наско. Да, повече не работи. Единствено ми е на стария телефон, който е умрял и не му намирам зарядното. Имаш смисъл? Не е умрял, но свърши батерията. Да, свърши му батерията, обаче аз му търся зарядното, ама то е просто малко и не ще се зареди. Затова не мога на моя канал. Добре, на твоя. Мисля на моят канал. На твоя канал трябва да се качи. Да, това казват на моя. Уау, почти още малко и ще е такова. Спокойно, няма да ти отнесем дънната платка. Има една Roblox игра, която ще ти отнесе дънната платка, просто като си на малко батерия. Ще отнесе мен. Ако искаш просто да го изключим, за да не ми с такова дънната платка. Ако искаш. Еми аз така ще направя. Не. Тази игра нали няма да ми отнеме дънната платка? Не, за разлика от теб аз съм по-бърз на това. Аз сега това много мрази, затова съм настрани, за да
Понеже тялото е дебело на Roblox и е по-лесно изцяло. Нали? Да. Мога ли аз да пробвам? Да. Ама обаче ще трябва да се пахнах. Добре. Не знам защо мълчи. Щото мълчи, Наско. По принцип повечето ютубъри говорят като гледат. Добре, така продължаваме. Добре, ти въртиш камерата, айде. Гледаш сега горе. Чакай. Айде, даваме. Трете на Наско да играе, да видим дали е траш. Уау, сега вече... Тук ти ще си траш. Не знам дали ще успееш, защото аз едва успях. Аре, взимай базуката, направена от страна. Аре, тук. Слушай да седна. Вземи парите, бе! Да, аз сега ще ги взема. Аре, тия пари ще ги взема, париче. Аз преди така винаги играх да натискам едни бутони с стрелки. О, да, Наско, ти тогава не може, не се играе така или не може да играеш така. Просто летя. Oh my god. Oh my god. What the hell? Oh my god. Гаят. Exit. Сега тук са гледа горе. Аз винаги като играх на тези лазери просто седя на ъгъла и нищо. Аз не седя на ъгъла, много добре. Откъде се издава този звук? Чай да кажа една дума с нас. Така че продължаваме. Той без това... И направи го бързо, защото по принцип YouTube ми даде поне 12 минути, а сега 11 минути. Това го направи по-бързо. Добре, аз ще го правя това по-бързо. Стига, бе, Рейл Роза! Това е Рейл Роза, вижте, Рейл Роза. Не, това е... Бари. Иди по-напред. Аре, тук го убих. Ти го убих по-бързо. Ами аз за това правя по-бързо. А парите? Парите, аз имам 520. Не се вижда отвътре. А на къде трябва да... Напред до бензиностанцията. Ай, защо това не е пуснато? Аз си го пуснах. Добре, продължаваме. 12 минути, аре, Наско, вземи работите и да отиваш горе. Сега колко ще ми е трудно. Аре, бе, ти... Мини през гаража, бе. Ненормален. Мини през гаражчето. Добре. Ще мина тогава през този шибан гараж. Аре, бе! Вишката. Дай компютъра изцяло! What the Пусни. Оставихме го вътре. Вънка. Да. Ето го. Чакай. Мога ли аз? Да.
Добре, продължавам. Айде, трябва да отиваме вече на хеликоптер. О, трябва да съм бърз, защото тъната ми платка ще умре. Няма да умре, спокойно. Айде, хора, тръгваме! Хора, тръгваме си! Чай малко, още не спира записа, трябва да видя. Още не спирам. Catch players. Yes. Защо аз замълчи?